25-ти апартамент в Премиум Парк Резиденс в Малинова долина. Този двустаен го ремонтираме и след това ще го продаваме като част от колона на инвеститора. И това е поредният седмичен апдейт, така се каже. Какво се случва? Ето тук сме пробвали цвят на фугата на тези плочки. Честно казано, друг цвят търсиме и сме поръчали. Много се надявам да ни го направят в фабриката, защото ако успеем да докараме света, който искаме, ще стане банята невероятна. Нещо, което може би не се изпълням, че не сте виждали, ама наистина ще бъде нещо вау и невероятно. Доста така добре измислен като дизайнерски стил. И в момента апартамента е подготвен за боя, като плочкаджията в момента работи. Тук вече мисля, че са приключили вече майсторите. Ето тук е почнал мокрото да лепи, до отделя явно е работил. Вижда се тук лепилото, още съхне. Тук явно надига ниво, за да може да има наклон на там. И че в банята, това, което видях, че все още няма промени от миналия път. Ето тук се вижда, това нещо, цялото сивото е хидроизолация. Винаги баните ги правим изцяло хидроизолирани, не само по пода и по ъглите, ами догоре, така че да нямаме проблеми с водата, защото това са едни наистина сериозни проблеми. Тук виждате, доста е разхвърляно към майсторите и те плочките са дошли. Ето и тия големите. Ето това ще бъдат пък малките плочки. То малко прашно не си личи, между синьо и зелено е това. А това е балкона на апартамента, вътрешна част. Втори етаж се падаме. Ето така, вижда се стрит фитнес за децата, разни катерушки, люлки и така нататък с денонощна охрана. Ето там има общо взето целият тук този затворен комплекс от висок клас и доста приятно място за живеене. Все пак се намираме хем в, така да се каже, с едно в гората сме и сме и до булевард, и то не ни е шумно, а все едно сме си на горичката, така да се каже, защото това е на Климент Охридски. Между тук има и 300 апартаменти, които продавам, но не ги ремонтираме тях, само двустайните. А те 300-ните, между другото, които са си от инвеститор, ги продаваме и без комисионна от купувача. Ако имате интерес към този или другите имоти, които правим тук в клуба на инвеститора, просто се свържете с мен. Аз се казвам Красимир Попов от агенция TBS. Ако ви е интересно да влезете в клуба на инвеститора, това е услуга, която е абсолютно пасивно инвестиране, тъй като аз поемам целият процес с майсторите, с обзавеждането, с дизайн и така нататък. И за вас няма, както се казва, никаква работа, освен да си поемете плащанията. Или пък, ако имате апартамент, който ви е за ремонт и препродажба, или пък за поднаем, също може да се свържете с мен и да ви направя една консултация, или пък да удара рано с майстори, мебелисти, с дизайнери и така нататък, така че да можете да изцелите на максимум цената или найема, който ще взимате и да имате най-добра възвръщаемост за апартамента. Това от мен. Желая ви хубав и